Здравейте, хора! Тъй като преди много време бях споменавал, че планувам да направя клип, в който да покажа моята Хелоуин колекция на видеокасети, но с течение на обстоятелствата доста други неща се правиха и не ми оставаше време да заснема този клип. Затова, тъй като на този етап съм в отпуск и имам свободното време да го направя, реших да се заема с това. А и тъй като и наскоро имах щастие да се здобия и с повече български версии на филмите, тъй като не цялата поредица, за съжаление, излизала при нас. Все още не съм я завършил изцяло с българските версии, имам още два, които търся, но на този етап ще ви покажа какво притежавам. Това е Хелоуин и Хелоуин 2, една касета с първите два филма. Това е UK-ско издание, както виждате по знаците тук. Това, което се вижда отзад, сравнително добро издание. Тъй като и първи и втори филм се развиват по едно и също време, може да се каже, че това е един пълнометражен филм. Може буквално първи и втори филм да се каже, че един самостоятелен филм. Нямам Хелоуин 3, имаме българска версия на Мултивидео Център. Не държа да я притежавам толкова, тъй като тя няма нищо общо с Майкъл Майърс колекцията. Но най-вероятно, за да имам цялата Хелоуин колекция, с времето ще успея да я намеря, за да я добавя към моята колекция. Следващото заглавие, което също купих от UK, това е Хелоуин 4. От по-рядките касети и по-скъпите, бих казал. Но разбира се, аз успях да набарам на хубава сделка. Друго рядко UK-ско издание е Хелоуин 5. И сега започваме с българските версии на Хелоуин филмите, излизали при нас в България. Хелоуин проклятието. Доста време търсех тази касета. И мисля, че с времето и с повечето гледания на този филм доста повече почна да ми харесва. Хелоуин H2O 20 години по-късно. На IP видео. Предишната също е на IP видео. Това е което си вижда отзад. И последната серия, която, разбира се, е моята най-малко така харесвана от цялата поредица, това е Хелоуин Възкръсването или Възкресението. Тя е вече на Sony Films. И съответно, това е и моята завършена Хелоуин колекция. И постепенно, като намеря втори филм и трети на Мултивидео Център и се здобия с тях, може би ще направя едно ново видео да ви ги покажа. Но за сега това е, което е в моята колекция. Чао, хора, и до следващия клип!